Здравейте, започваме с някои от темите днес. Почетният председател на ДПС Ахмед Доган и депутата от същата партия Делян Пеевски са с забрана да влизат в Турция. Новината беше потвърдена от турското посолство в София по повод публикациите в турските медии. Каква е причината, обаче говорим след минута в предаването. Преди това, БСП и ДПС внесоха в парламента първия вот на недоверие към кабинета Борисов 2. Вотът е за провал на политиката за здравеопазването. Оказва се, че са много посоките, в които ще бъде критикуван Петър Москов по време на дебатите. Една от тях ще бъде и намерението му да закрие психиатричните болници, а в центровете за психиатрична грижа да останат между 5 и 10 легла за спешна помощ. Така има опасност психично болните да останат на улицата, коментираха депутати от Здравната комисия. Много сериозни критики към Москов заради тази идея отправи депутата от Реформаторския блок, доцент Димитър Шишков. Вижте какво казах още депутатите в следващия разговор на Наделина Анева. Доктор Адемов, днес внесохте вот на недоверие срещу кабинета в областта на здравеопазването. Това ли беше най-горещата тема, по която трябва да атакувате правителството? Това е, разбира се, има и други теми, които могат да бъдат атакувани, но здравеопазването на практика засяга всички български граждани. Провалът там е най-чувствителен и най-осезаем и затова първият вот към правителството на Бойко Борисов е в сектор здравеопазване и в това няма никаква изненада, тъй като проблемите в този сектор отдавна са ясни. За съжаление, вместо да се подобрява сектор здравеопазване, нещата вървят към тотален провал. Има ли една, две или три области, в които министър Москов тотално се провали или просто реформата буксува във всичките направления? Самият факт, че двата основополагащи закона, закона за здравното осигуряване и закона за лечебните заведения, текстове от тях са в Конституционния съд, като единият проект е подкрепен от представители на 5 политически партии и коалиции, представени в 43-я парламент, означава, че нещата в този сектор са тотално сбъркани. Ние сме убедени, че трудно могат да бъдат коригирани сбърканите до сега политики. Всичко, което се случва е в ущърб на българските граждани. Това ще проличи съвсем скоро, след 1 април, когато влязат двата пакета, задължителен и допълнителен, когато влязат останалите решения, които бяха приети с закона за здравното осигуряване. Самият факт, че националният рамков договор ще бъде изключен евентуално, още не се знае дали ще бъде изключен, и ще действа от 1 април, безпрецедентно, от 2000-та година до сега никога не е имало такъв проблем. Той действа от 1 януари. Той действа година за година, тъй като е обезпечен с годишния бюджет. И затова ние смятаме, че в този сектор проблемите са най-големи. Пак повтарям, те засягат всички български граждани. Националната здравна карта, урязването на легла по региони не е ли всъщност основната причина за този вот и дали ще бъде акцент в дискусиите? Не са една и две причините, поради които искаме вот. Те подробно са описани в мотивите към искания вот, но националната здравна карта е тази, която поставя структурна бариера пред сектор здравеопазване, пред изпълнителите на медицинска помощ. Тя на практика ликвидира общинското здравеопазване, защото представете ли си как е възможно един хирург, примерно, или един акушер-гинеколог, които са работили в продължение на 40 години, изведнъж трябва да сменят професионалната си квалификация и да заработят като лекари, които обслужват клинични пътеки, примерно за продължително лекуване и долечение. Как ще се случи тази работа? Трябва да отговори министър Москов. Орязването на бюджетите във връзка с преструктурирането на леглата е предпоставка за самото закриване на лечебното заведение, защото те няма как да съществуват. Имате ли сметки колко легла и колко болници ще бъдат закрити в страната? Е трудно да се каже. Това ще проличи още в началото на месец април, когато се надяваме вече да има сключени договори между регионалните здравноосигурителни каси и лечебните заведения. В името да правим само икономии, без да мислим за медицина и за здравеопазване като цяло, е глупост. Тези пари, които ги имаме в момента, са достатъчни за здравеопазване, изисква се контрол, а не закриване, преструктуриране и т.н. Реформата върви, тя мисля, че се случи. Здравната карта е на лице, тя ще покаже какви са нуждите на отделните райони. Разбира се, няма да бъдат всички удовлетворени, но ще има и много радостни хора за това, защото ще видят, че има
осигурено здравеопазване за тях. Естествено, ако всичко това се случи. Доктор Адемов, едно от предложенията на министър Москов, което срещна съпротива сериозна в Здравната комисия, беше за реформа в психиатричната помощ, да се закрият центровете за психично здраве, които са не мини болници психиатрични, и тези пациенти да бъдат лекувани в многопрофилните болници, където да има отделения. Това добра идея ли? Тази идея задължително трябва да бъде обсъдена с националните консултанти по психиатрия, с съсловието като цяло, защото те са хората, които най-адекватно могат да оценят тези намерения. Но според мен психиатричната помощ се нуждае от промени, но едва ли този вид промяна, многопрофилните болници за активно лечение да имат психиатрични клиники, най-удачната форма. Тук в този сектор през последните години се извършват доста промени. За съжаление, те не водят до някакво подобряване на психиатричната помощ. Идеята е, доколкото разбирам от направеното предложение, центровете за психично здраве да останат с легла, които да обслужват, с няколко легла, които да обслужват острите състояния. Но дали 10 легла, които да дават 24-часова помощ, това за един психично болен, може ли да бъде помощ адекватна? Дали такъв тип центрови с такава структура могат да оказват адекватна психиатрична помощ е изключително съмнително. И за това ми се струва, че трябва още веднъж да се огледат всички тези предложения, за да може да се вземе най-адекватно решение, а не така каскада от идеи, включително и в сферата на психиатричната помощ. Съжаление, нито една от идеите на министъра до сега не е финализирана. Госпожо Дариткова, Здравната комисия вече обсъди един доклад на министър Петър Москов за психиатричната помощ в България. Дали може да кажете какви са основните проблеми пред психиатричната помощ и дали се налага някаква съществена реорганизация там? Всъщност ние дадохме трибуна на един анализ, подготвен от доцент Христо Хинков, който е директор на Националния център по здравна информация и обществено здраве. Вероятно този доклад е поръчен от Министерството на здравеопазването. Имаше напрежение сред представителите на психиатричната общност медицинска за това, че се прави стратегия за реорганизация на структурата на психиатричната помощ, без те да имат информация и без да е чуто тяхното мнение. В тази връзка аз предложих изслушване на Комисия по здравеопазване. Докладът беше презентиран от доцент Христо Хинков и ние чухме какви са вижданията в този доклад за вероятни възможности за оптимизация на психиатричната помощ. Само че чухме и становището на практикуващите психиатри, на Дружеството на психиатрите в България, на Националният консултант по психиатрия. Имаше лекари от много центрове за психично здраве в различни райони на страната. И двете мнения частично се сблъскаха на комисия, защото беше изтъкнато, че центровете за психично здраве би следвало да се реорганизират според становището на доцент Хинков по механизъм, в който те да осигуряват само диспансерна помощ, а малко да са там леглата за активно лечение. Идеята, какво означава? Клиниките да се закрият и да има по-скоро амбулаторна помощ? Да, може и така да се каже. Центровете за психично здраве по-скоро да преминат към съответните многопрофилни болници. Това е тема, която многократно е повдигана във времето и когато се пристъпва към нея, трябва много внимателно да се анализира ситуацията. Ние имаме огромен проблем наистина с психиатричната помощ в регионите, само че той е в друга посока, в дефицита на кадри, който беше изтъкнат, в проблемите за последващата рехабилитация и ресоциализация на тези пациенти. Голяма част от сега действащите центрове за психично здраве имаме много добри примери за такава ресоциализация на пациентите, които са диспансерни в тези центрове. Проблеми за регистър с психиатрично болните. Много теми бяха поставени на това и слушване, но конкретните решения, мнението на всички присъстващи беше, че трябва да се реализират чрез постигането на един добър консенсус, защото всяко едно непредпазливо и недостатъчно премерено решение в областта на психичното здраве може да допринесе за много щети. Това да
да смяташ, че психиатричната помощ е почти същата, каквато е в баловете и че с 24 часа от дежурство ще решиш проблема на човек, който е трупан с години, според мен не е правилна идея. И аз не би го приел това нещо. Имал съм изключително много случаи в практиката, в които знам, че много рядко човек, който е влезъл в психиатрията, успява след това да се социализира обратно, успява трудно да бъде излекуван и така нататък. Нашите психиатри, ако някой влезе в тях, ще види нещо, което е типично за третия свят. Лошо отношение към пациентите. Самите пациенти са в мизерни условия, в толкова мизерни, че се носи в концлагер. Така че вместо да правим някакви такива движения от едното място в другото, по-добре да се заделят средства наистина към психиатричната помощ, да се овладеят хората, които са по улиците и които напоследък имахме и случаи, в които дори криминални проявления има в тази насока, именно от психиатрично болни, които са на улицата. Не виждам как един пациент, който е с психични отклонения, ще може да бъде управен, да го кажа в кавички, за 24 часа. Добре, какво ще се случи с като се закрият леглата в центровете за психично здраве? Психично болните на улицата най-вече. Първо ще има един период, дори да е добра идеята да отидат към баловете, тези отделения, които аз не разбирам какво значи да отидат към баловете. Ще бъдат преструктурирани към други клиники и отделения или смятаме, че примерно леглата в психичните заведения, в психиатриите са толкова много, че просто трябва да ги съкратим. Добре, на многопрофилна болница колко психично болни може да приеме, колко време може да ги държи, има ли клинични пътеки за това? Значи многопрофилна болница, какво ще го правят вътре този психично болен? Това не мога аз да разбера също. Многопрофилните болници в крайна краища аз ги разбирам по съвсем различен начин. Разбирам ги, че това са болници, в които всички нозологични единици от медицината трябва да бъдат лекуване, но не и инфекциите, които трябва да бъдат отделени, психиатричните заведения и така нататък. Аз не знам болница в Европа, в която да има психиатрично отделение вътре в многопрофилната болница, в тази структура. Не знам такова нещо да има. Всички психиатри са първо строят на места, където трябва да има спокойствие, трябва да има внимание, което е достатъчно към психично болните. Трябва да има опит за социализиране, обратно за ресоциализиране на психично болния и трябва да си осигурят много добри условия, много внимание, добре обучен персонал и начин да се трудят тези хора, защото труда е един от начините, по които те могат да бъдат върнати обратно в обществото. Когато те се чувстват значими, много често психично болните, когато се чувстват значими, те самите намират сламка, да го кажем, на което да се хванат и да могат да се върнат обратно към нормалния живот. Вие сте лекар и казвате, че трябва да се социализират чрез труд. Само, че тук един друг аргумент се изтъква, че психиатричните клиники имат доста големи терени, които са били предназначени точно за трудотерапия, но понеже не се използват, добре е сега те да се освободят от тези терени. Нека да се освободят. Значи, ако смятат, че оттам могат да изкарат пари, с които да ги вложат, да ги инвестират в самата болница и да направят, да го кажем така, нали, напоследък всичко прави реформи, е много модерно да го говорим това, и да си реформират самата структура, която са терените. Една психиатрична болница, примерно в София, в Пловдив или във Варна, ако има такива терени, нека да ги отдаде или под наем, или да ги продаде, за да може да инвестира за съответно за по-добри условия в самата болница. Но за мен е да затвориш легла в психиатрия, когато завеждаш психично болен и се оказва, че няма къде да бъде прият, с това защото леглата са пълни, не го смятам за уместно. Не смятам, че навсякъде трябва да правим икономии в здравеопазването така, че ето да пазим някакъв бюджет и така нататък. Да, строги отчет, начина по който могат да се контролират нещата и сега може да стане, но не се прави. Появиха се информации, че всъщност има апетити към терените на психиатричните болници. Някои от тях имат големи терени, които са били за трудотерапия, но сега не са използвали. Смятате ли, че би могло да се върви и в тази посока, да се търси оптимизация с цел да се освободи държавата от някои терени и те да преминат в частни ръце? Аз такава конспиративна теория не мога да приема. Смятам, че държавата би следвало да се грижи за своята собственост и
психиатричната помощ е наистина ангажимент на държавата. Няма как там да разчитаме на осигурителните вноски, защото психично болните в по-голям процент от случаите имат съответните социални проблеми и някой път те са извън системата на здравно осигуряване. Ако искаме да гарантираме спокойствие на гражданите, трябва да запазим този механизъм на финансиране. От друга страна, центровете за психично здраве в по-голямата си част са общински, съответните общински ръководства се грижат за тях. Затова аз не мисля, че тази идея е актуална и въобще е реалистична. Каквато и реформа да бъде извършена, ако няма контрол и какъвто и закон да напишеме, те ще продължат порочните практики. Това зависи от самите контролиращи органи. Искам да ви кажа, че и изборно се правят и тези контроли. И от районните каси, и от националната каса. Не се правят навсякъде. Говорите за контролите, как се харчат парите за психиатричната? Да, и за психиатричната, и за всички останали нива в здравеопазването. В този анализ, който обсъжда Здравна комисия, се твърди, че изтичат пари от държавния бюджет през психиатричната помощ. Как става това нещо? С лекарствата ли? Които не достигат в психиатричната помощ. Като ги лекуват, няма контрол върху ефективното лечение и те продължава ли да стоят в тези психиатрични клиники? Проблема е именно от там. Недофинансиране на... Не точно недофинансиране. Да го кажем, неостойностяване на лекарския, на медицинския труд като цяло. Вие искате с 6-700 лева един човек да обръща и внимание на болния, да бъде мил с него, да бъде изключителен специалист, да се подготвя научно и да върви в кариерата нагоре и в същия момент да гледа примерно тричленно семейство. Няма как да стане това нещо. Няма как да казваме, че се източва... Вижте, това е един затвор, психиатрията. На този етап в България. Това не е място, в което се лекуват болните. Това е един затвор, в който те слагат за тени решетки и те оставят, докато горе-долу станат така, че могат да ги изритат от това място. А защо не се лекуват? Отвънка. Липса на компетентност от голяма част от лекарите. Липса на специалисти. И пак ви казвам защо. Нека да не обръщаме нещата в този вариант, че лекарят е виновен. Той не е виновен. Лекарят трябва да знае, че трябва да се образова през целия си живот, но за тази цел той трябва да има спокойствието за това образование. Това значи, че трябва да бъде подсигурен. Трябва да бъде подсигурен финансово, за да не мисли как да си изкара заплатата, а да мисли само как да расте в кариерата като образование, като наука, за да може да бъде полезен на самите пациенти. Ние превърнахме точно този вариант в търговията. Смятаме, че лекарът трябва сам да си изкара заплатата. Няма как да стане. Няма как да стане, като той въобще не е остойностен неговия труд. И винаги се краде от пътеките. В същия случай не само психиатрията, навсякъде в здравеопазването. Нека да сложим някакви цени и да остойностим лекарския труд, тогава ще има добър ефект. В тези отделения и в тези центрове обикновено постъпват пациенти в остри състояния. Понякога ги докарват с коли на съдебна медицина или полицейски коли. Как си представяте всичко това да се случва в едно отделение на многопрофилна болница, в която има и родилки, и деца? Трудно си го представим. На този въпрос, разбира се, трябва да отговорят тези, които предлагат тези промени, но по-голяма проблема, който е свързан с достъпа, защото, нали си представите, ако останат няколко центрове за психично здраве, по какъв начин психично болните, които така по правило са с нисък социален статус, ще имат възможност и достъп до лечебните заведения, които ще му кажат адекватна помощ. Това е най-големият проблем. Отделно диспансеризация и всички тези неща, лекарствено лечение, нали, изписване на съответните медикаменти също е под съмнение, когато да кажем тежестта на психиатричната помощ се прехвърли в многопрофилните болници за активно лечение. Има ли опасност всички хора с психични проблеми, някои от които са опасни за обществото, да тръгнат по улиците? Надяваме се да няма такава опасност. Но това е въпрос, който е към министъра, не към мен. Не мога да го разбера. Ако психично болните излязат на улицата, закрият се тези легла, очевидно не могат болниците, многопрофилните да ги приемат. Да почнем, че са опасни. Може ли? За себе си, от тука. Да, това, че обществото при нас не е толкова дорасло да приеме тези хора, които са болни, те не са по-различни от нас. Те просто страдат. Ние не можем тези хора да ги игнорираме от обществото. Но тези хора могат да направят не са опасни само за себе си, те са опасни и за околните.
ние ниският ни морал, може би, не докарва до там, че тези хора, ние ги казваме, те не са психично болни, те са ненормални, те са идиоти, са всякакви други такива епитети, които не са типични за едно развито общество, за което ние претендираме. Така че всеки може да знае и да предполага какво ще се случи, ако излезат на улицата тези хора. Първо, нашето общество отива на дъното за това, защото аз знам едно нещо. Грижата към болния човек, особено към психично болния, към всички болни хора, е едно отражение на самото общество като цяло. И още нещо. Дори и гробищата. Вижте нашите гробища, вижте на по-нормалното общество. Това също е отражение на нашето общество. Може ли на психично болните да им се помогне с мобилни екипи за спешна помощ? Как ще стане? Отива мобилния екип, вижда, че примерно някой е в тежка шизофренна криза, те го виждат, поставят му една инжекция успокоително и си отиват. И това предлага министър Москов. Ако си отидат, и какво става на следващия ден с този пациент? Какво става с него? Той се събужда и продължава, защото той си на инжекция не може да се лекува. Това е хронично заболяване и дълго за лечение. Психично болен не се лекува за 24 часа. Ако говорим за една обикновена депресия, която днеска нямам настроение, затова ще се обада, тъй като нещо ми лупа сърцето и тъй нататък не се разбирам в семейството, изгонени съм от работа, окей, да. Те и сега има такива амбулатории. И сега можеш да отидеш при мен и да се посъветваш. Затова има и още някои други такива специалности, които се занимават, нали, с психичното здраве. Не само лекари. Аз смятам, че когато се търси вариант за реорганизация на психиатричната помощ, ние не бива да повтаряме едни и същи модели, защото това предложение за закриване на центровете за психично здраве се върти в общественото пространство от много години. По-скоро трябва наистина анализа на сегашната ситуация да бъде пречупен през призмата на интереса на пациентите. Може ли да кажете, ако се закрият тези центрове, какво ще се случи с пациентите, които се възползват от тях и колко са тези центрове в страната? Аз категорично искам да кажа, че в никакъв случай не се пристъпва към закриване на тези центрове. Центровете за психично здраве и през тази година ще работят финансирани от Министерството на здравеопазването за дейността си по лечение на остроболните и в същото време ще осъществяват и диспансерната си дейност, като финансирани от Здравната каса лечебни заведения. Смятам, че те изпълняват своите функции, ние просто трябва да търсиме варианти за оптимизирането на тези центрове. По-големите проблеми наистина съществуват държавните психиатрични болници, както разбрахме от изложението на доцент Хинков. И тук трябва да се търсят наистина варианти за нерешените въпроси, актуални в момента. Пак повтарям, това е по-скоро съвременната ресоциализация на пациентите, защото смятам, че по отношение на терапията, която е адекватна и на 100% осигурена от Здравна каса, ние сме решили проблемите. Идеята за това как да се привлекат нови кадри в регионите, защото наистина се чуха тревожна статистика за това колко малко са работещите психиатри в отделни региони на страната и за дефицита на детски психиатри. Проблем, който е много сериозен в рамките на цялата страна. Има само в София отделение, което може да приема пациенти до 18 години. Огромният проблем с зависимостите, които все повече падат като възраст. Смятам, че усилията и на Министерството трябва да се насочат в тази посока. Ние сме на разположение за съответните законодателни решения, но в случая става въпрос по-скоро за административен подход, за усъвършенстване на системата на психиатрична помощ в интерес на съвременните проблеми на пациентите. Странна новина дойде от Военно-историческия музей и тя е свързана с почетния председател на ДПС Ахмед Доган. Твърди се, че от Министерството на отбраната са разпоредили Доган да не се допуска в музея. Интересната тема продължаваме след кратка пауза. Останете с нас.